6, 7. На бъдни вечер в столична къща е влязъл в злом неочакван гост. Дядо Коледа. Не ми открадна PlayStation или ключовете за колата, примерно. Открадна ми ваучера от Макарон БГ. Дядо Коледа не е крадец. Той просто правеше рутинна проверка на качеството. Не беше рутинна проверка. Признавам си, взех го. Но кажете ми, как да пропусна такова вълнуващо преживяване? Мое! Не, мое! Не, мое! Не, мое! Мое! Престанете! Дядо Коледа открадна ваучера заради мен. Истина е, тази година не искахме мляко и бисквитки, а приключение. И не можа да влезеш на Макарон БГ да купиш един ваучер на Снежанка. Всъщност поръчах един, но той си е само за мен. Даже смятах да поръчам 6, 7. Макарон БГ. Подарък, който дори дядо Коледа иска да получи.